Продължаваме сега темата тук, заедно с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Здравейте, господин Бенчев, радвам се да ви видя. Здравейте на вас и на зрителите на Нова. Какво е положението? Какво очаквате? Ще растат ли цените? Каква е актуалната картина в момента? Лично се надявам цените да не растат. Това, което гледах сутринта преди да дойда тук в вашето студио, е, че петролът леко е поскъпнал с около 50-60 цента за барел. Това означава 78-50-79 долара за барел. Вероятно ще остане в на това ниво. Ако кризата, разбира се, се окаже краткосрочна, какво имам предвид, ако тя не се реши в рамките на следващите няколко седмици, вероятно може да има някакво затруднение на доставките, тъй като танкерите ще трябва да заобикалят тази част от земното кълбо, съответно пътят им ще се увеличи, съответно ще има нужда от повече танкери. И това съответно може да създаде малко проблеми на пазара, така че трябва да следим ситуацията, за да видим какво и как ще се развие. Но поне за момента сериозно отражение няма. Има и други проблеми на пазара. Студовете, например, в Съединените щати намалиха производството на петролни продукти. Но и това виждам, че не се отразява така изключително сериозно на цените на суровия петрол. Но всичко може да се промени в рамките на часове, дни. Виждате в каква изключително нестабилна геополитическа обстановка живеем. Така че ситуацията към днешна дата и днешния час е по-скоро оптимистична, но от тук на сетне какво ще се случи, да можем да кажем, само че е непредвидимо. За България, понеже хората се вълнуват наистина от всички онези геополитически конфликти, от студа, казахте, в Съединените американски щати, има немалко предпоставки, които формират на практика каква е цената на суровия петрол. Цената в България, как вървят цените по бензиностанциите? Очаквате ли, прогнозирате ли повишаване? Ако да, сколко? Винаги ви задаваме тези въпроси. Поне за момента не очаквам да има някакво повишаване на цените на горивата. Виждате, че в последните седмици цените стагнират, да не кажа, че вървят леко надолу, което е напълно нормално, с оглед, че това е цената на суровия петрол, се задържа нагоре до едни и същи нива, с плюс-минус няколко долара, но в рамките на дни пада и се качва. Това няма как да се отрази на нашия пазар. Многократно съм го казвал и във вашето студио, за да има едно отражение върху цените на горивата в страната. Тренда нагоре или надолу, съответно, на суровия петрол, трябва да бъде продължителен в рамките на 10-14 дни. Всичко останало, нашия пазар е толкова еластичен, че няма как просто да бъде отразено такова нещо в рамките, при така едно спадане или покачване в рамките на ден-два на петрола. Иначе казано, не очаквате някакво драстично повишаване на цените, такива каквито са в момента, да тръгнат нагоре. Има ли обаче опция да тръгнат надолу? Винаги и това е политическата риторика. Как цените, разбирате ли, на горивата, може по бензиностанциите да бъдат много по-ниски, отколкото са в момента? Те няма как да бъдат много по-ниски, защото в крайна сметка... Говореха за едно левче разлика, което си е значителна разлика. Такива неща няма как да останат. Но това политика ли е? Политическо говорене? Абсолютно политическо говорене, защото няма фактори, които да определят подобно нещо. Знаете, цената на горивата са акцизи и ДДС. Да, могат да паднат с левче, ако отпадне акциза или ДДС-то, или двете по-скоро върху литър гориво. Всичко останало е производствена цена, цена на суровия петрол, доставки, маркетинг и така нататък. Така че няма как да се... Левче да не говорим. Не, абсурдно е, но виждате, между другото, в бензиностанциите страната има чудесна конкуренция. Разлика на цени между 20-25 стотинки на литър в рамките на град, в рамките на по-сериозна магистрала или по-малък град. Една конкуренция, която в крайна сметка е напълно нормална на пазара, така трябва да бъде. И мисля, че това са напълно нормални цени. Аз гледах и статистиката преди няколко години. Къде е България, между другото, по цена на горивата, съотнесено и сравнено с европейските? Точно това бях тръгнал да ви казвам. Преди няколко дни прегледах статистиката. Ние сме с около 25-30 цента на литър гориво по-евтино, отколкото средната цена в Европейския съюз. И единствено Румъния, цената на бензина е сходна с нашата в последните няколко дни. По отношение на дизеловото гориво, ако не се лъжа сега, тъй като последната справка не съм я виждал, ние сме най-евтини в Европейския съюз. И ние с тези държави трябва да се сравняваме, защото всичко останало, понякога ми казвате ми, в Турция, например, бензин и дизел са по-евтини. Да, само че в Турция определя сама своята акцизна ставка, може да я повиши, може да я понижи, докато ние сме свързани с една директива за минимални ставки в Европейския съюз. Точно така.
Замислих се и за друго, защото пък понякога се чува другия контраргумент. Да, да, ама там взимат други заплати от нашите и оттам идва всъщност това напрежение за това колко са скъпи горивата у нас. Вижте, с този аргумент аз съм абсолютно съгласен, но това не е нещо, което търговците и производителите на горива могат да направят. Това е един чисто политически въпрос и това е как нашите държавни мъже могат да ни осигурят такъв стандарт на живот, че на горивата за нас да не бъдат скъпи, както между другото в други държави, членки на Европейския съюз. Петрол е борсов продукт. Колкото и да не си иска, той да струва много евтино или да е без пари, няма как това да се случи. Още повече, пак казвам, половината от цената на горивата в крайна сметка отива в държавния бюджет и тези пари се изразходват в крайна сметка за тази страна. И още нещо, преди да приключим разговора. 23-та година беше много динамична от към енергетика, енергийна политика, крачка напред, пък крачка назад с една такса за руския газ, отделно дерогацията, знаете какви политически полемики бяха тогава. Какво ни чака през 24-та, ако трябва да набележите ключовите моменти, които ще касаят потребителя? Чака ни въвеждане на новата директива за биогоривата в транспорта, намаляване на емисиите с 29% на емисиите в транспорта. Това значи 20% биогорива, това означава ново поколение биогорива, съответно повече и по-скъпи биогорива. Въвеждане на директивата за енергийна ефективност, което означава, че ние ще правим енергийната ефективност, трябва да правим в транспорта. Въвеждане на първите стъпки на търговията с квоти с емисии от 2025 година. Ние ще трябва да декорираме данните за емисиите пред някакъв държавен орган, който още не е определен. И всичко това, разбира се, подобно на въглищните централи. Да. Всичко това по някакъв начин със сигурност ще се отрази в цените, но няма как, в крайна сметка, ние трябва да бъдем по-екологични. Но това са много въпроси, които в крайна сметка стоят. Именно поради тази причина, като председател на Петролната асоциация, съм изпратил писмо до министър-председателя Денков с молба за среща, за да можем да обсъдим всички тези въпроси сега. Кога изпратихте това писмо, защото следващия ми въпрос е отговориха ли ви и кога ще се срещнете? Преди около седмица разбираме, че министър-председателя е на форума в Давос, така че очакваме негов отговор, когато се завърне. Именно поради тази причина, да започнем работа по тези въпроси сега, да не ги отлагаме за 6 месеца, година, две, защото всяко отлагане означава по-труден енергиен преход и по-скъп за потребителя. Нашето основно веро е да направим енергийния преход като Петролна асоциация, но да го направим социално приемлив. Без диалог с държавата просто няма как да се случи. Биодиректива, повече по-скъпи биогорива, енергийна ефективност, въглеродните емисии като доклад, който трябва да представим. И казвате, че всичко това като фактори ще се отрази на потребителя. Как? В цените по бензиностанциите? В каква посока? Най-вероятно в цените на бензиностанциите. Просто това е метода и начина, по който се случва в другите държави от Европейския съюз. Например, някои държави, като Франция, ако не се лъжа, имат определен процент, няколко цент от литър гориво, които отиват в специален фонд, който се използва за енергийна ефективност. Нещо подобно или вероятно в подобна форма ще се случи и друг в България, но това са процеси, в които крайна сметка няма как да избягаме, няма къде да отидем, трябва да ги направим, но пак казвам да ги направим по най-добрия начин. А за какво увеличение става въпрос? Дали ще е голямо или ще е в рамките на... Във Франция, например, става въпрос между 4 и 8 евроцент. Това означава между 8 и 12-13 стотинки, така да го кажем. Това не звучи кой знае какво. Не, кой знае колко, но пак казвам, те са няколко неща, които се натрупват и ако не започнем да ги правим, ще се натрупват все повече с съответното оскъпяване. И там ще се увеличава, разбира се, и оскъпяването, да. Разбира се, но пак казвам, направили сме, в Румъния бяха направени подобни прогнози, колкото повече се бави това така, транспониране на европейско законодателство, толкова повече цената ще се качва рязко накрая, а не плавно, както трябва да бъде, по принцип, за да не се усети. Те първо, очевидно, ще проследим как ще тръгнат разговорите ви с властта. Сега, последен въпрос, любопитно ми е, имате ли притеснения, опасения, някаква информация по отношение на обмислянето на Лукойл да продаде рафинерията и бензиностанциите си в България? Това притеснителен момент ли е? Какво се случва? Изобщо знаете ли към днешна дата какво се случва? Защото новината избухна преди някъде месец, да речем, образно казано, и от тогава сякаш се изгуби. Това е изцяло в компетенцията на компанията, собственик на рафинерията, на бензиностанциите. За България има ли рискове от гледна точка на енергийната си независимост като ресурси, имам предвид доставки на горива? Вижте, такива сделки се случват по света навсякъде и не съм чувал някъде това да доведе до сериозни сътресения на пазара и не би трябвало да доведе никъде. Това ви питам. Най-малкото и в държава членка на Европейския съюз. Но пак казвам, това са неща, които компанията най-добре може да отговори на тези въпроси. Но аз лично като председател на БПГ не очаквам това по някакъв начин да се отрази
какъвто и да изхода от тези разговори на пазара на горива страната. Да, благодаря ви, господин Бенчев, за това участие, за отделеното време. А сега отиваме към